Рождество. Не случайно един от двата най-големи християнски празника. Рождество носи надежда не по-малко от тази на Възкресение. Рождество носи надежда, която стопля душата. В началото на зимата, когато студените дни и нощи ти първа предстоят, празнуваме Рождество, защото има надежда. Носи надежда, която стопля душата. В този свят тялото може да е скъпо, но може да се стопли лесно. Душата се стопля трудно. Този свят има твърде много неща, които смразяват душата. Ненавист, омраза, грубост, егоизъм, борби. Този списък може да бъде много дълъг. Има много неща, които могат да смързят душата дори до смърт. Рождество обаче е стопля. И тая топлина идва по три направления. Думи. Да кажеш на някой блага дума, да му благодариш, да го насърчиш. Това наистина може да стопли душата. Второто направление съдействият. Само една усмивка. Да помогнеш на някой. Да подкрепиш някой. И човек се чувства различно. Третото направление е отношението. Някой да покаже добро отношение към тебе. Да покаже, че те уважава. Да покаже, че ти означаваш много за него. Тези три направления много ясно виждаме в Рождество, в самото Рождество. Думите. Първата вест на ангелите е: ето, роди ви се Спасител. Тогава, когато си в нужда и да има някой, който да дойде ти помогне, да бъде Спасител за тебе, това наистина стопля душата. После ангелите пеят: слава на Бога във висините, на земята мир, между хората благоволение. Овчарите са така зарадвани, че изоставят всичко и отиват да намерят Спасителя. Второто направление е съдействият. Самия факт, че Бог избира да стане човек, самия факт на въплъщението, нещо, което никога не се е случвало в земната история. И това не е магия някаква, като в детските приказки, някой да се превърне в нещо. Не, Бог става човек, въплъщава се и става като един от нас. Апостол Павел пише, че Христос се отказа от всичко и взе на себе си образ на слуга, стана като един от нас. Умря на кръста за нас. Третото направление е отношението. Това е много ясно засвидетелствано в Библията, Божието отношение към нас. Не, че ние първо възлюбихме Бога, но Той възлюби нас, казва апостол Йоан. Павел добавя, че докато още бяхме грешни, Той ни обикна. Още докато го мразехме, докато бяхме във война с Него, Той ни обикна. А златният стих на Библията недвусмислено заявява, че Бог толкова ни възлюби,
ще даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Божието отношение на любов, на грижа, на жертва. Затова Рождество стопля душата. Но това е топлина, която не е само да приемем и да запазим за нас, но да споделим и с другите. Да им кажем добра дума. Да кажем колко много ги обичаме, колко много се радваме, че са в нашия живот, че сме заедно с тях, че не можем без тях. Да направим нещо добро за тях, да им купим онова, за което мечтаят отдавна. Или нещо по-дребно, но изпълнено със смисъл. Да ги зарадваме. Да покажем отношение. Да ги заведем на ресторант. Да създадем спомени или преживявания. Да стоплим душата им. Нека да позволим на Бог да стопли нашата душа. Нека и ние стоплим душата на хората около нас.